Здравейте, Ани. С какво да помогна? Ох, Креси, дай нещо за коса, кожа и ногти. Знаеш как е с моята професия? Непрекъснато ми третират с какво ли? Косата, кожата, ногтите. Разбирам. Препоръчвам ви новия Витамикс за коса, кожа и ногти. Витамикс? Да. Иновативен комплекс от специално подбрани съставки за жива коса, красива кожа и здрави ногти. Повече здраве? Хубаво звучи. И хубаво ще се чувствате. Вече има Витамикс. Ей, косата ти е супер, нали?